Здравейте, дами и господа! Днеска ще обясним защо се водят семейни войни и как се стига до тях. Първоначално винаги имаме едно семейство, дали законно, в смисъл с граждански брак или просто съвместно съжителство, по принцип няма голямо значение. Това семейство обикновено е от един мъж и една жена. Ето, рисувахме един мъж и една жена. Така, да разгледаме ситуацията, примерно те искат да се разделят. Ето, те искат да са разделени и да тръгнат в различни посоки. Така. Какво става в такъв случай? По принцип няма никакъв проблем. Единственият проблем е, ако има закупен имот по времето на брака, който се разделя по един или друг начин, обикновено на половина, или ако има някакви други договорки извънбрачни и така нататък. Обаче, какво се получава, ако тия двамата родители имат деца? Примерно имат две деца. Така, малко ни нарисувах много време, ето ги. Сега. Двама родители и с две деца. Така. Ражда им се едно дете, ражда им се второ. Така, по принцип, при раждането на дете се поражда законното задължение за издръжка към децата и за двамата родители. Какво ще рече това? Това ще рече, че примерно по закон трябва да се определи издръжка на детето, примерно 500 лева на месец, и тази издръжка трябва да се плаща на половина от двамата родители. Примерно казвам, защото към момента минимума е 1/4 от минималната работна заплата, което ще рече, че за един родител, значи за двамата става половин минимална работна заплата, което е 460-70 лева, няма значение. Така. Примерно да речем 500 лева на дете и двамата родители трябва да дават към децата по 500 лева. Ето ги, по 500 лева. Така. И имаме отстрани роднини, баби, дядовци. И от двете страни имаме и баба, и дядо. Тя не ги нарисувах много хубаво, но горе-долу става ясно, че има и баба, и дядо от двете страни. И всеки има свободен достъп до децата. Естествено, в този етап на живота няма социални, които да ходят да описват дома на едните баба и дядо или на другите, да идват да гледат да има условия за живот на децата в дома на родителите. Няма някакви съдебни решения, че трябва да родители да плащат. Този всичко става по някакво разбирателство вътре, понеже всички са заедно и нямат някакви проблеми с цялата комуникация, разпределението на финансите и така нататък и така нататък. Обаче, какво става, когато те решат да се разделят тези двамата родители в тази ситуация с деца? Тогава съществуват закона казва така. По член 59, ако не се лъжа, алинея 1, той казва така. Родителите могат да се разберат. Какво ще рече, че могат да се разберат? Това ще рече, че те могат да се разберат както те се решат. Могат да се разберат децата да живеят при единия, децата да живеят при другия, да примерно в месеца една седмица са при един родител, една седмица при другия,
през седмицата да са при един родител, съботи, неделите да са при другия, могат да се разберат с една седмица да са преди една седмица при другия, 2 седмици при един, 2 седмици при другия или примерно на месец, което вече е доста. Има всякакви варианти. Или примерно ако някой родител пътува, доста примерно тираджия по кораби, някакви други договорки вече са съпоставими с техните възможности. И така, и по този начин член 52 алинея 1 от Семейния кодекс дава право на двамата родители, понеже те са родители на децата си, да преценят сами някакъв вариант, в който и двамата да са съгласни и да се разберат къде и как ще живеят децата, по какъв начин и как да се продължи оттам нататък живота на децата и на родителите. Обаче, какво става, когато двамата родители не могат да се разберат? И защо не могат да се разберат? В принцип, няма логика двама здраво мислещи родители да не могат да се разберат. Понеже на тях би следвало да им е ясно, че поне на мен ми е ясно, че аз живея за децата си, аз нямам някакви други цели, някакви амбиции, кариерни или така нататък. И ще гледам най-доброто за тях. Пълно бихме питали децата, какво искате ви деца? Да живеете при мама, при тати или по-равно, да се разделим или да не е по-равно, време на време или по някакъв начин да се разберем, даже и в нефиксирани варианти. И то тук всъщност е и самия парадокс на този закон. Понеже при двама здравомислещи родители едно разбиране, ако ти двамата има желание да се разберат, по принцип даже не е нужно да ходите до съда, за да го урежда това нещо съдебно. Понеже разбирането предполага разбиране. В крайна сметка се има диалог, че няма конфликти, че двамата мислят за децата и разбирането означава, че двамата правят компромиси. А причината за разделата може да бъде всякаква. Един е намерил друг партньор, или имат просто несъвместимост на характерите, или просто не искат да живеят заедно по една или друга причина, я битовизми, я нещо друго. Това като цяло няма никакво значение, понеже темата, която ще разискваме, са децата, а не родителите. Родителите са големи зрели хора, те могат да се решават живота по всякакъв начин и естествено никой няма право да им се меси. Щом един е решил да се тръгне, прав на път, в крайна сметка нито искаме да го спираме, нито искаме да го съдим. Защо? Щом връзката е изконсумирана и изчерпана, редно и да се разделят. Могат и да не се разделят, просто да се съжителстват в името на децата. Ние сме го правили това нещо. Известно време, обаче понякога просто не става, не се разбират родителите, примерно за дребни работи, тръгват по различни пътища и Така, и когато защо не искат да се разберат родителите за децата, примерно за тези неща? Каква е логиката на цялата работа и откъде тръгват конфликтите? По принцип, за да стане, за да се запали искрата на една такава семейна война, тя не се запалва от това, че двамата родители се разбират и искат най-доброто за децата си. Не, толкова и така няма да има конфликти. Нещата идват от другаде. От майки, баби, сестри, роднини, беги мами, адвокати и така нататък. Те тръгват, питат и в един момент научават някакви неща, които ги изкарват от здравия разум и се получават едни доста сложни неща. За какво става дума? По принцип, ако се разберат родителите, най-добрият вариант, всички го казват, че най-доброто за децата при една раздяла е
споделеното родителство, това си че са по-равно между двамата. Макар че не е точно това. Споделеното родителство не означава да са по-равно по двамата. Споделеното родителство означава един родител да има поне 30% от времето с децата, гарантирано, за да има пълноценна връзка, за да може и двамата родители да се грижат за тях, а не единият да има 4 дена в месеца, с които не му стигат за нищо. Естествено, 4 дена са неадекватни за един родител да се родител. Ти не може да се родител за 4 дена. Това е пълен абсурд. И освен това, означава те двамата родители заедно да решават кое е най-добро за децата. Къде ще учи това дете? Къде ще следва? Какъв спорт ще го запишат? Каква извънкласна група, занимание, как ще се развива и така нататък. Дали, това е в един случай, в който двамата родители са с висок капацитет. Двамата мислят, двамата си превъзмогнали егото, двамата са решили да се разделят просто доброволно и искат, въпреки че са разделени, не могат да живеят заедно и двамата искат да се грижат за децата си, осъзнават, че и другия го искат и тръгват по един такъв път, в който могат да живеят разделени, но в разбирателство с децата си. В един такъв вариант, в най-добрия случай по принцип за децата, който и времето е по-равно, не само отговорности и задълженията на родителите, всичко е в перфектен баланс. Обаче какво става във варианта, в който детето или децата са при един родител в по-голямата част от времето? Тогава се връщаме на това право, на това задължение, което се поражда по раждането на децата, че двамата родители трябва да плащат по-равно за издръжката на децата. Значи, тук примерно имаме две деца, което ще рече, че месечната издръжка за двете деца са 1000 лева. Ако времето е по-равно, разходите са по-равно. Не се пораждат никакви задължения. Обаче, ако при един родител са през повечето време, примерно при него са 70% от времето, а при другия са 30%, тогава какво става? Има разлика между времето, прекарано между двамата родители, което е от сорта на 40%. Значи при един родител е с 40% повече. Значи той има повече време при него, той има повече разходи по децата и тези разходи трябва на час да ги поеме и другия родител. Тия 40%, половината трябва да се поемат от другия родител или той трябва да довнася 20% от тази определена месечна издръжка, което в случая става на 200 лева. Ето. 1000 лева издръжка. При един родител са 30%, дори при другия 70% и родител 1 дава на родител 2 200 лева, за да компенсира разходите. Понеже правилното задължение, което се поражда при раждането на децата, че двамата родители по-равно трябва да се грижат за децата и да работят за тях, в смисъл да се упражняват правата и отговорностите. В този случай се изразява единствено в парична сума, което за мен не е правилно, нали, защото ти да си родител не означава да даваш ни пари за детето си, означава много повече, но съда, понеже живее в една плоскост, в която всичко трябва да се измерва, няма как да измери колко едният човек е родител, колко другия, той го измерва в пари. И понеже парите са панацеята на нашето съвремие, всеки бачка за пари, всеки живее за пари, всеки търси пари и тия сумички в крайна сметка стават причина за едни големи раздори. Защо става така? В масовия случай тия 30-70% по принцип са, може да се каже, че са споделено родителство, поне се покрива критерия за 30% от предния родител, макар че той беше 35, мисля, но няма значение. В масовия случай какво става? Понеже тези суми не са фиксирани, макар че има методики за изчисляване, има таблици, има наредби, има
как да кажа, има статистики по КНСБ колко е нужно за нормален живот на един възрастен. И от тази сума се смята, че за едно дете е нужно 1/3 от тази сума, което последни данни мисля, че беше за възрастен 1500 лева, за дете 500, нали, релевантно. И тези 500 лева всъщност на двамата родители трябва да дават по 250 лева. Което в случая даже... Да, 250 лева е над минимума 1/4 от минималната работна заплата към момента. Но има едни практики, където може да се иска доста по-голяма сума, под претекст, че детето има нужда. Тая нужда как се измерва, не мога да преценя. Понеже аз като малък съм имал нужда от много пари, ама моите родители са нямали. Когато двамата родители живеят заедно и детето има нужда, никой не му дреме общо взето. Страшно много деца има, които имат нужда и живеят без пари, защото родителите им нямат пари. Двама родители, примерно, работят на минимална работна заплата на 10 лева, си плащат някаква ипотека, нещо наем, сметки, тъна и тъна, нито могат да покрият критериите за възрастен човек или че двамата трябва да рачат по 1500 лева, и ако има две деца още по 500, той ще рече 4000 лева. Трябва да изкарват двама възрастни, за да се грижат нормално за две деца. Той нещо малко трудно става по принцип. Някъде става лесно, някъде става трудно. Има всякакви варианти. В тези случаи съда не го интересува, че детето има нужда и никой не му дреме за това семейство. За семейството му дреме единствено когато се разделят, защото тогава става въпрос за тези пари, как, кой какво трябва да плаща и колко трябва да вижда детето. И по нето следствие, когато са живеели заедно, никой не прави сметка на другия колко пари дава, всеки дава колкото може, естествено, всеки си обича децата. В нашия случай не беше точно така. Аз вземах по-голяма заплата, аз се грижих изцяло за финансите семейството. Ето, това е друга тема, нямам проблем с това нещо, пак бих го правил, аз в момента го правя. Така, какво става обаче в масовия случай, когато при един родител няма такъв определено време за живеене при него, а има само режим на свиждане, не е режим на свиждане, всъщност е режим на лични отношения, му се казва. Режим на лични отношения, който обикновено няма и 4 дена в месец. Няма 4 дена, защото става въпрос за събота сутринта до неделя след обяд. И това е 2 пъти в месеца, обикновено и първа и трета седмица, или втора и четвърта. По случая първа и трета, понеже има един парадокс с тълкуванията на решенията в ВКС. Има значение дали е вписано в решението първа и трета седмица от събота до неделя или първа и трета събота и неделя, понеже седмица се смята една пълна седмица. Една седмица не може да почне от вторник и когато месеца не започне от понеделник, се смята първата седмица, че е първата пълна, понеже първата седмица от месеца тя не е пълна и може да и се каже, че е седмица, защото седмицата е 7 дена, които са поредни от понеделник до неделя. И обясняваме тези неща, защото това е в същината на тълкуването на решенията. При мен е записано първа и трета събота и неделя, което е, че първа събота и неделя трябва да са заедно, както първо седмица трябва да е заедно, и трета събота и неделя. Когато месеца почне в неделя, както се случи този месец, така беше, да, този месец започна в неделя, и децата пак ме питаха, ма що няма да наземиш, викам, аз ще дода, ама наредно. Майка ви няма да даде, после пък се ако даде по-случайно, следващата седмица няма да даде, сега говорим се за думички, съдим се за какво ли не. По решение трябва да взема, чак на 7. И сега тази седмица очаквам да ги вземем. Даже и съдебният изпълнител го е разпоредил вече, защото преди беше на друго мнение, обаче аз съм описал молба за тълкувателните решения, за какво става на въпрос. Така, това малко избягахме от темата.
Така какво става, когато при единия родител има просто режим на лични отношения? Режим на лични отношения означава, че местожителството на децата не е споделено. То е само при единия родител. Което рече, че единият родител поема изцяло всички задължения за децата. Тяхната прехрана, образование, водене на училище, прибиране на училище, водене по доктори и т.н. Всъщност по доктори не точно, понеже аз мога да ги водя на доктори, то в принцип си едно от основните задължения на бащата. Понеже това е в дългосрочните... Когато става въпрос за задължения към деца, те са два вида. Краткосрочни и дългосрочни, които влияят дълготрайно на тяхното развитие. Здравеопазването е едно от дълготрайните грижи за децата, което в принцип трябва да се поема от двамата родители. Съдебните решения неправилно записват, че се предоставят правата на единия родител. Той съда не може да предостави правата на единия родител, защото за да ги предостави, първо трябва да ги вземе от единия родител. А той не може да ги вземе от единия родител, защото правата са уредени в семейния кодекс, че са поравно, уредени са в европейските конвенции, че са поравно. Той диспозитив в съдебните решения е тотално грешен, незаконен и не знам защо го пишат изобщо. Съдът по принцип определя само местоживеенето на детето, не и правата върху децата. Няма такова нещо, за да определят правата върху децата. Правата са дадени по закон още при раждането на детето и не могат да бъдат отнети. Ние си геем вечно тези неща. Така. В този случай се приема, че при един родител детето живее 100% от времето. А при един 0%. Ето ги. Това е отгоре споделено родителство, а това е по съдебно решение. Примерно, да напишем съдебно решение. Ето ги. 0%, 100%. Тогава какво става? В този случай се поражда една закономерност, че родителя, при който не живеят децата, трябва изцяло да изплаща неговата част от сумата към децата, чрез другия родител. И тук се поражда един трансфер от 500 лева всеки месец. Така. Ето ги, табличките. И в крайна сметка какво се получава? Децата остават само при един родител. Ай ще ги нарисуваме без полове. А другия родител остава ето ги сега. Един родител, децата при него живеят и понеже живеят при него, те носят доход. 500 лева от единия към другия. Штрак, штрак. Всеки месец тази сумичка отива там. И така. Сега, това по принцип е една от основните причини да не се задейства член 59 алинея 1, а да се мине към член 59 алинея 2. Какво казва член 59 алинея 2? Значи алинея 1 приема, че е законно и нормално да има споделено родителство, като дава шанс на двамата родители да го постигнат нещо като споразумение или някакъв друг вариант, близък до него. А във втория вариант, когато двамата родители не могат да се разберат, те не могат да се разберат винаги заради пари, не е заради нищо друго. Защото няма логика да двама зрели родители да не виждат нуждата двете деца да имат и двама родители при тях. Аз поне за мен това беше правилно, въпреки че не ги знаех, че тези членове, разпоредби и така нататък. За мен си беше напълно нормално при разделата да се разберем
една седмица или две да са при майката, една-две седмици при нея. После и даже да не е чак толкова регулярно, малко да не е точно по 50%, нали. За мен беше нещо много разумно и логично. Не заради друго, защото знам, че децата обичат и майка си, и баща си. Въпреки, че в крайна аз се занимавах повече с тях, всяка че се занимавах с тях, обаче те си обичат и майка си. И в крайна сметка не виждах нещо лошо децата да видят всичко, на което е способна майка им, докато живеят при нея. Да вземат ноу-хау, както се вика. И докато са при мен, от мен да вземат ноу-хау. И един вид и двамата по този начин да се виждам за децата и приноса от един ден и си излизаме пак заедно навънка с децата да се чувстват добре, весели, както винаги сме правили. И по този начин, как да кажа, и ангажименти доста спадат, понеже мен ми се наложи последните 4 години поради следродилни депресии и желания за почивки и изтормозености, аз да поемам абсолютно всичко. Не съм се оплаквал, ми носи удоволствие да се занимаваме с децата и да поемам ангажименти. Никога не ми тежалото нещо да се чувствам жив. Обаче нямах много време за някакви мои неща да се развивам, да гледам, да се ровя, да работя допълнително. И си казах, че това нещо, освен че за децата ще е много добре, и за нас ще е много добре. Понеже тя и майка може да се грижи за тях изцяло. Тя го и правила в крайна сметка, като са роди малки. Аз ремонтирах тук, правих новия апартамент, който го правих за децата. Голям го взехме за той. И понеже бях ангажиран тук с ремонти, мене просто нямаше вкъщи, тя половин година сама правиш всичко. И нали, ясно, че мога да го прави. И след воденето на училище, защото тогава те не хореха. То лято беше, дата после всъщност аз хорех на училище дъщеря ми. Тя на детска градина беше всъщност тогава, да. После я прибирах. Въобще нямаше много. Така, един вид за мен беше това нещо един перфектен баланс. Една седмица се фокусирам върху децата, с тях си, както винаги съм бил. След седмица една почивка, малко се видя с приятели, с Соня, защото бях се забрал всички приятели, покрай всички ангажименти с децата и вкъщи. И аз не виждах защо и майка им няма съгласи на такова нещо, при условие, че даже сега точно на нея не съм го предлагал. През първия адвокат Георгиев бях го предложил. Аз на нея съм казал, че повече примерно от 200 лева, не мога да дам 200-300 лева най-много. И на нея му казах, че въпреки, че той нещо, защото той ми каза, че за споделеното родителство и така нататък ми обясни всичко. И на нея му казах, че не ми е проблем да я плащам пари въпреки това споделено родителство, понеже в крайна сметка аз до този момент така че плащах всичко. Плащах и кредити, и сметки, и храна, всичко да е вкъщи до консумативи. И тъй, че го правих, на мен не ми беше проблем. Не, че ми оставаха някакви пари, ама не ми беше проблем. И преди тъй го правих, не ми беше проблем, въпреки че ще се при мен половината време, половината време, дето са при нея, да й плащам пари, тя да ги издържа, да ни тежи на бюджета, за да може да се оправи живота, да се стигне и да си почне от начало в крайна сметка. Обаче те решиха, понеже аз плащах всичко, ни вкъщи нямаме семейни бюджети, нямаме такива неща, аз съм семейния бюджет, тя си купуваше неща за нея. И терични масла, тук едни пръксмокачки за 1300 лева, блендери по 700-800, пилата за 10 лева. Малко принцеса живееше. И тя естествено не знае колко пари вземам, аз за какво да я казвам. Не е станал въпрос, аз покривам абсолютно всичко.
няма за какво се търсим отчети. Ние нямаме никакво вземане, нямахме към пари, за да търсим сметки и да съзнаем кой колко взима. И аз поне съм програмист. И те явно казаха, то си е програмист, той сигурно взима като София 10 бона. И адвокатката е най-вероятно е казала, ти как няма да го знаеш колко взима, виж какво дай, ще вземеш децата, той ще плаща много пари. И те направиха. Тя не е мислила за децата, нея фокуса и беше парите. В крайна сметка така излиза. Защото на мен фокуса ми бяха децата, аз бях готов да плащам за тях, да се разберем, да продължим, да помагам нещо ако трябва. Обаче, когато един родител каже, аз искам много пари, той някак да ги вземе, ако не вземе децата. И в един такъв момент се започват едни дразги. Един родител иска да вземе тези двете деца при него. Тези двете деца иска да ги вземе при него, защото те му носят доход. Този доход може да е 500 лева, може и 5000 да е. Зависи вече как се представят нещата, колко се изкрънкат, как се изнудят и така нататък. При мен искаха 750 лева от началото. Аз сега ще да ги изкарам толкова с пари. Как ги изкарам аз 750, изкарам тримата човека вкъщи. Те ми искат половината за яйцата, че било това, което е пълен абсурд. И какво се случва там нататък? Понеже законът по принцип е полово-неутрален, въпреки че съществува съдебна практика, която в принцип винаги е на страната на жената, което не е правилно и там доста неща могат да паднат и съдии могат да се съдят и могат и да са как му се казваше сега, да им се иска отвод. Понеже механизмите за оценени не са ясни и те без никаква оценка и така да опали един родител не е много правилно. И какво се получава тогава? Тогава идва на помощ една долна практика, която доста адвокати виждам, че я прилагат. Това му се казва, тази практика, доколкото разбрах от Карл Буканов, и преди него всъщност го знаех това нещо, това нещо се прилага от 16 години. Така, има един закон за защита от домашно насилие, който съкратено за ЗЗДН. И чрез ЗЗДН се налага ЗНЗ. Това е заповед за незабавна защита. Така, този закон е доста некадърно написан и според мен е абсолютно безсмислен, понеже наказателният кодекс е доста обширен, доста обхватен и има доста адекватни механизми за защита. Това нещо, за разлика от наказателния кодекс, работи не върху наказателно-процесуалния кодекс, а работи върху гражданско-процесуалния кодекс, което го прави една пълна боза. Понеже, как да кажа, по наказателния кодекс може да прилагаш всякакви видео, аудио материали. По гражданско-процесуалния кодекс не можеш, не се приемат такива доказателства. Там се приемат само свидетели. За какво става дума с това домашно насилие, закон за защита от домашно насилие? То обхваща физическо насилие, което по принцип е най-тежкото и там наистина има смисъл да се прилага това нещо. И се почва с всякакви други глупости. Финансов тормоз, емоционален тормоз, психически тормоз, СМС обида, тормоз, погледнал те някой накрил тормоз, нещо станало така. И като се впише, че стои нещо станало пред децата, вече и върху тях има тормоз. И това нещо всъщност, освен физически
интервенции, психически, емоционални, финансови, сексуални. И тези всички точки влизат в Закон за защита на домашно насилие. Първоначално идеята само с физически интервенции, заплахи е била разумна, може би. Но след като се вкарат всичките останали глупости към него, което според мен е абсурдно, понеже малко и, как да кажа, неадекватно някой да ходи в съда да се оплака, но той ми нанеси емоционален тормоз, искам да се защитя, да му се съди заповед за незабавна защита. Какво представлява тази заповед за незабавна защита? Това означава, тази заповед като цяло е нещо много хубаво. Това означава, че примерно двама човека единият примерно е взел пръчка, иска да бие другия. Ето. Един човек е взел примерно пръчка, заплашил е, че иска да набие другия. Така. И този човек, втория, изпитва страх за живота си, за физическата си цялост. Ето, изпитва страх за живота си, за физическата си цялост. И с цел да се защити неговите основни права, правото на живот, правото на свобода и на неприкосновеност, съда издава ЗНЗ към човека, който е причинил тези емоции в тъжителя. По принцип е редно да има доказателства за тези неща и като цяло този механизъм е много хубав. Тази заповед за незабавна защита какво представлява? Дава му срок примерно 1 месец да не доближава жалбоподателя примерно на 50, 100, 200 метра. Така, при мен беше задействано, че съм оказал емоционален тормоз върху децата и ми беше забранено да ги доближавам на 200 метра за 3 месеца. И всъщност знава да имаше срок. И то просто след 3 месеца отпадна изцяло. Така, което е абсурдно, понеже аз да не съм им причинил емоционален тормоз. И така, нека се върнем към ЗНЗ-то. Тия ЗНЗ-та по принцип е редно да има доказателства за тях. Обаче, законодателя или нарочно го е направил нещо, или толкова си е мислял, или толкова бил капацитета, е дал възможност на жертвата да пусне една жалба. То не е жалба, ами декларация. Декларация по член 9, алинея 3 от ЗЗДН към съда. Така. И в тази декларация може да се опишат всичките неща, които са станали. Нали, по преразказ на човека, който се жалва. И когато няма доказателства, съда по член 13 мисля, че беше, алинея 3, ако не се лъжа, от ЗЗДН, казва, че тази декларация става доказателство. Така. Айде да разгледаме само малко схемичката. Човек заплашва друг човек. Този човек става страх.
за физическата цялост, за живота, обръща се към съда, пуска декларация по член 9 алинея 2, дава я на съда. Няма никакви доказателства, естествено, понеже те повече такива жалби са кухи, в смисъл те са лъжливи, не са истини. И съда по член 13 алинея 3 казва, че тази декларация става доказателство. И след като стане доказателство, съда прилага заповед за незабавна защита върху този човек. Така, в тази диаграмичка, как да кажа, забелязваме, че липсва всякакъв механизъм за защита от набеждаване върху човека, който е нанесъл някакъв тормоз или нещо си. Защото вижте го, човека е усмихнат. Той може да взел пръчката, просто да си играе с нея. Може да не е взел пръчка. Може подадените неща по декларацията да не са верни. Значи, самият член 13 алинея 3 много глупаво дава на съда правомощие да приема едни голи думи по една декларация за доказателство. И на база на това да издава заповед за незабавна защита върху този човек, който може да е невинен. Обаче, Законът за защита от домашно насилие, понеже работи върху ГПК, Гражданско-процесуалния кодекс, е с... той по принцип не заради това, но той по принцип е с обратна доказателствена тежест. Какво ще рече това? Това ще рече, че с една жалба през съда минава, тя се приема за доказателство и ти издава заповед. От тук нататък се завежда дело, делото е заведено, веднага се издава заповед и се насрочва заседание. И този човек трябва да докаже, че е невинен. Което е абсурдно, защото този човек, който се жалва, че е получил страх, тормоз, просто пуска една декларация. Той нищо не доказва и не е длъжен да доказва, че този е направил нещо върху него, или че го заплашва, или каквото и да е. А този трябва да докаже, че нищо не е направил. Така. Въпреки тези неща, като цяло, този човек може да мине по едни други процедури. Той може това ЗЗН, което е пуснато срещу него, да го прати към районна прокуратура. Районната прокуратура, понеже се работи по наказателно-процесуалния кодекс, тя ще каже, че понеже няма доказателства, си невинен човек. И след като каже, че си невинен, понеже няма доказателства, само с една декларация, тя за прокуратурата не е доказателство. И това нещо после може да се приложи в съда. И въпреки всичко, заповедта за незабавна защита има ограничено действие, а и да няма, в крайна сметка, не опречи на човека просто да не доближава до другия. Списал, видите, ще отмини, оня като не ще да го другия, като не ще да го вижда, като иска да му пуска жалби, просто няма да се виждат, проблема е решен. Никой няма някакъв интерес да ходи при другия, да прави някакви неща. Човек е отишъл в съда, казал е страх ме, ме е псувал, бил ме, съда е казал няма го доближаваш, добре, няма го доближаваш, какъв ти е проблем. Обаче, в тази ситуация, където е така, какво се случва, ако се приложи този механизъм на Закона за защита от домашно насилие? Какво се случва, ако този човек каже, ето съм ударил с пръчката и децата бяха вкъщи през това време? Тогава така става, че тези деца и те автоматично стават жертва на домашно насилие. И по тази същата процедура се минава,
ето с декларации, към съда. Съда казва последните нещо, това става доказателство и се издава заповед за незабавна защита срещу този. Ама чакай сега малко. Не е само този човек. Имало и други, които и те са станали жертва на домашно насилие. Нали? Не, че са станали така обявено всъщност. Защото с една декларация без доказателство, която се приема за доказателство, това не е доказване на събитие. Това е една манипулация. И какво става тогава? Тогава съда казва, човек няма да свиждаш децата. И се почват едни схеми. Така. И когато стане такова нещо, един родител съвсем нарочно умишлено да пуска едни лъжливи такива сведения към съда, просто защото има механизъм за действие, с цел да го ограничи, за да може после да го изнудва. И как става изнудването? Значи единият родител всяка тук разпералне. И две деца. Казва, че другия е държал пръчка и искал да ги бие. Ето го. И почва по ето същия ред отгоре. Пуска се декларация и този човек му се издава от съда. – 100 метра. Така. И се задейства горния механизъм. Тази заповед може да има срок на действие, може да няма срок на действие. Ще се насочи заседание до края на привършване на делото. На първа, втора и трета инстанция заповедта за незабавна защита тече до приключване на делото. Докато приключи изцяло всичкото дело, накрая, без значение дали ще докажеш си виновен или невинен, до приключване тази заповед важи, понеже има опасност ви да извършите нещо. То може да не е обосновано този страх да извършите нещо, но по принцип няма никакво значение за закона, понеже законът е казал, че не е нужно да има обективна причина, нужно просто да се появи една декларация с някакви сведения, която автоматично се приема за доказателство, понеже няма други доказателства. И в този случай става така, че после ти казват адвокати, да съветват, казват: виж, моето момче, той дел може да се влачи 2-3 години, че и повече. Ти предстои ми с ограничение, аз виждаш децата. По-добре разпиши едно споразумение да не си виждаш децата, само 4 дни в месеца и да плащаш си пари, защото иначе и той няма да имаш. И по този начин отиваме на тази схема на несподелено родителство. И общо взето така действат бракоразводните процеси в цяла България от 16 години някъде. Законът за защита от домашно насилие е станал една прелюдия към бракоразводното дело с цел да се гарантира това, че другият насрещният човек ще бъде изнуден и ще се съгласи на 100% да разпише решение, няма да се съдят вечно. Така, казвам, че законът е полунеутрален, понеже тези неща могат и мъжете да ги пуснат. И то пак ще важи. Сега, факт е, че ние мъжете такива неща трудно се фащаме да правим. И по принцип не правим. Статистиката показва, че по принцип тези неща се правят от жените основно. И мисля, че стана ясно. Това цялото нещо, тая цялата схема, цялата процедура се прави, за да може тази стрелка да стане валидна. Да се взимат 500 лева на месец. Така.
И това е една обективна причина да се смята, че този родител, който го прави това нещо съвсем нарочно целенасочено, не го прави заради децата. Не, той го прави заради себе си. Дали сме мисълта, че това е разумен родител, който иска да се грижи за децата и който мисли за децата и който иска който мисли за тяхното за техния най-добър развой на събитията. Ами това е. Който разбрал, разбрал. Мисля, че схемите са от ясни по-ясни. Така че, мъже, не бъдете като мен търпеливи и в знак на разбиране да чакате, да мълчите, действайте първи. Това е. Това е просто практика в цяла България от години насам. Много масово явление. Аз едва после разбрах, естествено, преди няма да имам такива контакти, така информация. Масово, който се извлече децата първи, той печели децата. Мъже и жени няма никакво значение. Има и случаи, където едното дете е преди един родител, другото при другия. Едният е успял да вземе едното, другия другото, едният отчел в друг град с едното и едни дела се влачат с години. И децата така остават. Това е единствения работещ механизъм в съда. За ЗДН, защото действа на момента, обаждат се на момента на другия, издават му заповед, той вече е ограничен, въпреки че няма никакви основания. И другото, което работи, е да се увеличите децата. Това е. Другите дела са мотат с години. Аз чакам още да почнем едно дело, което от една година се заведено по ние. И още не сме стигнали до заседание, понеже се има болна адвокатка в отпуска. Има схеми, просто има схеми. Тези неща в принцип не са важни за съда. Важното е да пуска заповед за незабавна защита. Не е важно да се вреди живота на децата, не е важно да се вреди на нашето поколение. Друго е важно. Така е решил законодателя. Благодаря ви.